живота и аз заставам там, под дървения кръст с наведена глава, с чувство на тъга, но също и на срам от пагубния път на своите дела. Защото ти, о Боже, разпнат бе вместо мене, безгрешен и невинен, кристално чист и свят. И нещо ме измъчва и нещо в мене стене, че моите ръце са ръцете на Пилат. Дали, когато казвам, че много те обичам, но нямам в сърцето любов към своя брат, от тебе като Петър и аз не се отричам, и с Юдова целувка не те предавам пак. Не съм и мислил даже с тълпата разерена, от страшна мъст запален свирепо да крещя, разпни го да скандирам и в страшната арена безличен да потъвам в мрака на нощта. Защо ли се срамувам? Нали съм се покаял? За греховете свои сълзи нали проливах, че в дните си, когато за кръста не съм знаел, на истините вечни аз също се присмивах. Какво ли в сърцето тогава ме смущава? Дали, че с усмивка омразата прикривам и в раните ти често, макар че не признавам, аз гвозди и ръждиви с делата си забивам. Дали не съм, о Боже, достатъчно покорен, че често аз не смея да гледам към Голгота, защото е останал един отровен корен в сърцето ми да спира потока на живота? Дали кръвта, която за мене си пролял, не съм обезличавал, когато недостойно от виното съм пил и хляба свят съм ял, но пак съм съгрешавал системно и спокойно? А днес, дали отново по Божието Слово, когато не живея прилежно в чистота, не стискам, без да искам, къмшика с олово и сам не те бичувам със своята ръка? Дали под кръста дървен изпитвам страх и срам, защото пак се връщам в миналите дни и с копието остро на стария Адам неволно не пробождам аз твоите гърди. А може би, когато езика си оставям, без страх да клевети с пъклени слова, венецът ти от тръни отново пак поставям на твоята пресвята божествена глава. За миналото време с болка съжалявам, че много прах и пепел в сърцето си таях. С мъка и надежда пред тебе си признавам,
че в сън духовен даже безгрижно често спях. Пред Твоята трапеза, когато пак заставам, сърдечно Ти се моля, умий ме в кръвта. За храм на Духа Святи телото си Ти давам, а Ти да го направиш олтар на святостта. И днес, когато прося в името Христово, умит в кръвта Му свята, аз бивам опростен, тогава се превръщам на дело и на слово в пустинята оазис, на Него посветен. Когато днес живея под кръста на Голгота, с силата Ти мощна от Тебе възкресен, самият аз съм вече чист извор на живота и лъч в мрака, сочещ един прекрасен ден.